Опа! Ето ме и мене! Ново включване, драги приятели! Бръснати тъшаци и тях ще им ги навра в устите, да знаят! Здравейте, брати и сестри! Нямаше ни известно време тук, защото бяхме ангажирани с преместване на оборудването ни от зона 50 и идно. Сега обаче сме готови за нови включвания и това е едно от тях. Приятно гледане, приятели! Окадар. Послепис, онзи Шизо Бакшиш да очаква включване. Но преди това искаме да ви представим най-новия кючек с главното участие на Пума Хемороид Къки оркестър Трок Брок Хеморидок. Ох, майко, живея ми се. Трокачите са ми другари, милите обръщат пари. Животът там е, ама има мили. Ремаркетата закачате сега и започва трудната борба. На кючек ги пак избива, че живота тежък е, ама парата дава си. Трокачите са ми другари, милите обръщат пари. Животът тап е, ама има мили. Ремаркетата закачате сега и започва трудната твърда борба. На кючек ги пак избива, че живота тежък е, ама парата дава си. Ох, майко, живея ми се. Трокачите са ми другари, милите обръщат пари. Животът тап е, ама има мили. Трокаджите са ми другари, милите обръщат в пари. Животът тап е, ама има мили. Ох, майко, живея ми се. Трокаджите са ми другари, милите обръщат пари. Животът тап е, ама има мили. Ох, майко! Едни татарски кюфтета ще плющат пак тук. И една биричка съм си сипал. И те така ще прекараме некак с гладните. Ама вие чакайте малко, то тук освен тия има едни други. Тук има едни плескавици. Айде, плескавици ще печеме, защото ще ходиме нагоре при мама. Да занесеме и мама да хапне. И братчето ми. Ебе да си направим една хубава маса отгоре в Смолян. Брат ми има рожден ден на 7 март, а пък на 8 март е празника на мама. Така интересна работа. Е, това е интересно също, гледай. Гледай. Е, смаза капак за уискито, викаш. Човек, руски човек, аз ми е по-лесно на английски да говоря с него. Обаче казва всичко, въпреки всички санкции, бумти, икономиката и всичко е на 6. Напукна всички льохмани от Евросъюза, разбираш.
всички джендаристи и педераси да го духат от Евросъюза. Казва човека и аз го казвам същото, точно така. Абсолютно. Слава на Русия! Айде, вечна дружба! Дружба! Абсолютно. И докато слушат тук, умишлено събира парите, и прави коментар следния, ще приятел тук, които обаче всичките разправят това история, как Зеленски еднолично води тази война и как събира хората на силствено на фронта с автобуси, противно на тяхната воля, а хората не искат да воюват. И от всяка същата информация, както това е казал видеоклип на Украинка, казва абсолютно същите неща, а умишлено казва, че има много такива приятели, които казват да му се срещат. Такива относно истината, която представя медиите, които се имат доста голямо влияние. Тук в България чудото, докато в Америка не цяло са загубили легитимността си. Кое ще ми държи слаша, чакай. Дай сега знамето да такова, не? Куда му знамето? Знамето. Знамето как? Няма да си. Ще ме пърли. Айде! Да бъде ли смърт? А така. Снимай, да видят. О, ти вели от исторически парк. Тук, седи. И като се качи на магарито, магарито... Ай, стига толкова, да. Магарито се две. Ами няма, те викат качи са ясни. Гледай красота, бе. Красота, изящество и газария, ама истинска газария. Не като на она на пиленцата от Монако. Те ми фалят мече газария. Ялате да видите, е тук газария. С вами фали газария, не е такова. Не умрелия Мерцедес. Умрелия Мерцедес, да. Под наем, точно, да. Пиленцата, какви пиленца, вече. Ще ми говорят те за лукс. Ето лукса тук, вече. Другия лукс сме го видяли. Ма те викат, то Вегас нищо не било, бе. Монако било номер едно. Викам, чукни в Google, то си пише World Capital of Entertainment. Световна столица на шоуто е Вегас. Не е Монако. Монако не е световна столица на шоуто. Мохабета върви на макс.